Добро утро! Слънчево и много горещо време предстои през следващата седмица, особено през втората и половина. Преди това и днес се очакват валежи, а захлаждането ще продължи. Предупреждение за проливни валежи и силни гръмотевични бури е в сила преди обяд в централните райони от Северна България, но в следобедните часове валежи и гръмотевици ще има и в централните части от Южна България. На много места в западните райони ще бъде слънчево. И в съботния ден ще остане ветровито с максимални температури между 26 и 31 градуса. Предимно слънчево ще бъде днес по Черноморието, само на отделни места по северното крайбрежие ще превали дъжд, ще духа умерен вятър от север-северо-запад. Температурата на морската вода е от 24 до 26 градуса, а вълнението на морето ще бъде слабо. Валежи и гръмотевици се очакват и в планините. Там ще е ветровито, а температурите ще се понижат с няколко градуса. В по-голямата част от Балканите днес ще преобладава слънчево време. Валежи и гръмотевици ще има главно в източната част от полуострова. Ще бъде и ветровито, температурите слабо ще се понижат. Утре ще остане ветровито, но вероятността за валежи намалява, а температурите ще започнат да се повишават. През следващата седмица ще бъде слънчево и все по-горещо. Такава е прогнозата за времето. Останете с Георги Любенов и денят започва.